Здравейте! 18 януари 2024 година. Часът е 11:30. Намираме се на едно уникално място, Старозагорски минерални бани. Това, дами и господа, което виждате, е стара римска баня. Работила според историците до около 8 век. Така ли беше? 8-9 век. Така. Влизаме вътре в банята. В момента е поизчистено, за да може да се влезе и да се разгледа. Това е канализация. Вървим посока към каптажа. Аз, например, за първи път влизам тук, защото винаги е било страшно обрасло и просто не мога да стигна до този каптаж. Това е някакъв подиум. Възможно е да е черпател, тук да са водата от тук да създава напор, за да продължава нагоре. И пред вас е каптажната колона. Това е хидрогеоложко историческо съоръжение. Погледнете състоянието. Вътре има минерална вода. Идеята на това съоръжение е да каптира директно върху пукнатините, да събере водата, тя да се скачи по колоната, да създаде напор и да тръгне към баня, басейни и така нататък. Ето, гледахме от всички страни. Изглежда много внушително. Това тук пак някаква плоча. Не е ясно какво е. Предполагам пак е част от канализацията. Така. И отново колоната. Красота.